Здравейте! Вие сте с Ангелина. И аз ще ви представя как се прави желе с съставките веро, брашно, лимонена киселина. Това е фунийка. Ще ни трябва тази малка фунийка за едно нещо. Това е лимонена киселина. Нещо, с което да разбъркате сместа, лъжица, разбира се. И купичка и нещо се стривате, когато се намъцате. И така, да започваме. Така, ще започнем първо с тази купичка и взимаме лъжичката настрани. И започваме да сипваме веро. Така. Ето сипваме верото. Сипваме. И после разбъркваме. Ето вижте. И после от лимонната киселина слагате малко си, колкото зад 2 щипки разбъркваме. И после слагаме малко брашно. Ето вижте какво брашно ще сложите. Къде такова брашно? Мио се казва брашното, бяло брашно. Мио. И ако имате малко сода, чакайте да вземем содата. Сода. И слагаме и сода. И разбъркваме, ако не ви се получи, пробвайте пак, но с много малко брашно. И слагате още малко веро, защото много не ми се получи на мен. Така че това е. И разпъркаме. На мен малко ми се получава. На вас не знам. Никой ще не. И разбърквайте ето така. Отвътре това да се получи, да се смеси с верто. Разбърквате, докато не се е получило. Слагаме още много малко лимонена киселина. Пробвайте го това. За всеки случай, ако на вас ви се получи, защото на мен ми се получава. Много път съм го пробвала. Съм го показвала на приятели във Facebook, в YouTube, в Шоне, Шортника точно, в Google. Тъй. Слагате още малко брашно. Още брашно. А фунийката после ще ви кажа за какво ще ни трябва.
бъркате. Разбърквате, докато не ви се получило. Но после има и друго. И после го слагате в хладилника. Слагате още малко веро, че много ми се сгъстило. Много голямо желе ще бъде това, така че пробвайте. Слагате лимонна киселина пак. Но този път по-повече, защото желето е много. Не видим какво ще се получи. От лимонната киселина ще ми се... Забравих да ви кажа нещо. Трябваше да сложим лепило с верото и забрах някакви други съставки да сложа. Но и така ще се получи спокойно. Слагаме още брашно слагаме. Добър хъ. И така, разбъркваме.